Аз обичам моето училище и искам да ви го покажа. Храните, тяхното качество, видът, съдържанието. Всичко това изучаваме тук, а и още много интересни неща. Ще ви запозная с много компании. Една от тях ще видите сега. Не се очудвайте, защото наистина правят изумителни неща. Учебната компания Sky Beauty Cosmetic за производство и търговия на козметични продукти изобщо не е шега работа. Учебната компания е създадена през 2008 година и вече 3 години тя прави история в професионална гимназия по хранителни технологии и техника. Тук сега можете да видите отдел финанси. Как върват сметките, момичета? Момчета? Така, месечния отчет, всичко мога да ви представя хората от отдел финанси. Това са Мария, Красимира, Рамадан и Елена, които вършат страхотно работата и са страхотен екип. Сега ще ви представя отделът ни по маркетинг и реклама. Това са Емилия, Моника и Кристина. Те изготвят дизайна на нашите лепенки на нашите продукти и за повече информация може да попитаме тях. Как върви работата, момичета? Какво изготвяте в момента? Етикети за крем за лице. С магнолия. Да. Сега ще ви представим отделът ни за производство. Това са Светлана, Йоана, Тихомир и Тодор. Както и нашият ръководител и бизнес консултант, както и наш приятел, госпожа Еляна Василева, на която дължим всичките си успехи до тук и както дължим също и нивото, на което се намира нашата компания в момента, което е наистина много високо. И мога да кажа, че освен по-големи познания в химията и в козметичните технологии, учебната компания ни дава и житейски опит. Тя ни учи да работим в екип. И ние случва се да се сблъскаме с много различни характери и просто когато се работи в такава среда, човек трябва да се научи да прави компромиси. Госпожо Василева, доволна ли сте от нашата работа? За мен е удоволствие да работя с толкова отговорни, старателни и умни деца. И на националното състезание през 2009 година нашата учебна компания взе 3-то място като най-добра учебна компания за България. Лично аз се записах в учебната компания, защото исках да разбера как функционира една производствена фирма, как се съставят дадени продукти и съответно какви са взаимоотношенията между отделните длъжности. Изключително интересно и се радвам, че се включих. За нито един момент във фирмата не съжалявам и се надявам, че учениците, които ще дойдат следващите години, ще продължат да държат високото ниво на нашата учебна компания. Избрах дадената специалност, защото обичам химията като предмет и съответно в това училище лабораториите и преподавателите предоставят изучаването на химията и практически, и теоретично. Баба ми е биолог-химик и смятам, че от нея съм наследила разбирането си към химията. С баба ми разговаряме по химия и биология като професионалисти на по-високо ниво, тъй като аз мисля, че вече имам достатъчно натрупани знания. За в бъдеще аз искам да стана лекар, неврохирург и смятам да продължавам все така задълбочено да изучавам химията. От 1996 съм учителка в това училище, от 2008 година съм директор. Обичам училището си, уважавам колегите си, обичам децата. И послушните, и непослушните. Нашето училище е вече на 62 години. Създадено е като първото по рода си в страната училище по консервна промишленост. През 1956 година се трансформира в промишлено училище по консервно дело и маслодобив. Година по-късно вече е техникум по хранително-вкусова промишленост, а от 2003 година е професионална гимназия по хранителни технологии и техника. До този момент при нас са се дипломирали 12 319 ученици, а 4944 са придобили степен на професионална квалификация 2 и 3. Забравили сте си тетрадката или химикалката? Никакъв проблем. Веднага отивате в книжарница Ученически свят на 3-ти етаж и си закупувате всичко. Добър ден! Добър ден! Какво ще желаете? Трябва ми една екотурбичка. Заповядайте.
Тетрадка голям формат, 80 листа. Нещо друго? Не, благодаря. А сега ще ви представя екипът на Ученически свят. Нека Тони Иванов ви разкаже повече за книжарницата. Училището ни е голямо и красиво, но близо липсва книжарница. Точно тази пазарна ниша решихме да вземем и създадохме предметна дейност мини книжарница. Ние сме ученици от 11 Б клас, специално с организатор производство и създадохме ученическа компания Ученически свят АД. В тази фирма изпълнявам длъжността на секретар. Моята длъжност е да създавам протоколи на събранията. Аз като менеджер маркетинг и реклама рекламирам нашата книжарница по ученическото радио Клио и с брошури, които раздаваме по стаите на учениците си. Аз изпълнявам длъжността най-вече да запазвам всички най-важни документи на фирмата, като това са най-често молби и автобиографиите на съдружниците в нея. Моята длъжност в книжарницата е да правя списъците с необходимите пособия, които трябва да закупим и съдържам всички важни фактури, след като сме закупили. Ще ви кажа как събрахме първоначалния си капитал. Изработихме поименни акции с номинална стойност 10 лева, като всеки член от нас закупи по 2 акции. И така стартирахме с 160 лева първоначален капитал. Представям ви най-сладкото нещо в гимназията – сладкарската работилница, в която работят моите съученици от специалността оператор на захарни и захарни изделия. Избрах точно тази специалност, защото имах огромното желание да разбера как се произвеждат захарните изделия и интереса още повече ме се е увеличил. Избрах тази професия, защото ме влече сладкарството. От малка вкъщи с майка си правим сладкиши. Искам да представя моя продукт. Кекс, за който в него е характерно какаото. Има специална какаова заливка, а специфичният му вкус го предава канелата. Вкъщи обичам да правя кексове, торти, рула, пастички, бутерки и много други сладкиши. Доставя ми удоволствие да правя украси на торти, на сухи пасти, на сладкиши. Също ми доставя голямо удоволствие и да бъркаме и сусамки. Всяка година нашата гимназия първата седмица на декември прави благотворителен базар, средствата от които се дават на ученици от гимназията. Нашата специалност участва всяка година с различни асортименти. Тази година се представихме с пастички, сусамки, кекс, руло и торта. Мечтая да имам своя собствена сладкарница и там да предлагам мои собствени изделия. Когато завърша, може би ще продължа с изучаването на тази професия в Университета по хранителни технологии. Когато завърша, искам да стана инженер-технолог в производство на захар и захарни изделия. След като завърша, мечтая да продължа в Университета по хранителни технологии град Пловдив по същата специалност и един ден да мога да стана инженер-технолог в захарното производство.
В момента уча професия лаборант по специалност технологичен и микробиологичен контрол. Смятам след това да продължа във висше учебно заведение по същата професия, защото смятам, че бих могла да имам реализация след това. Избрах това училище, защото много мои близки са завършили това училище, включително и моята майка. Избрах тази професия, защото искам някой ден да се храним по-здравословно и храните, които купуваме, да имат високо качество. Убедена съм, че съм направила правилния избор на училище, професия, специалност, абсолютно всичко. Доволна съм от моя избор. Ако се върна 3 години назад, бих избрала същото училище, същата специалност, абсолютно всичко.